Не. Nginx в момента е реално малко по-разпространени от Apache, поради простата причина, че е много по-ефективен от Apache. Под ефективен, разбирайте, по-бързо сервизира голямо количество реквести. Ако имате малко количество реквести, няма да видите някаква огромна разлика между Nginx и Apache. С изключение на факта, че в Nginx нямате Motorwrite. Буквално нямате алтернатива на Motorwrite. Повечето неща, които може да направите с Motorwrite, да кажем, че са почти невъзможни да ги направите с Nginx. Можете с комбинация от N на брой различни модули да направите подобно нещо. Наистина, това, което ви предлага Motorwrite, не може да бъде изцяло копирано. Той затова няма в момента в Nginx Motorwrite. Основната разлика на Nginx е, че той е мултитредед. Тоест, той работи с чалдове, които са тредове, а не отделни процеси. Можете да пуснете няколко процеса, но това не му е най-големия бенефит. Най-големият му бенефит е, че използва Apple механизъм, чрез който всеки един request се сервизира вътре в един тред много бързичко и ако в момента този request чака някакви данни от диска и нищо не прави, този request спира да бъде обработван и се обработва следващия до момента, в който дойдат данните. Тогава, като са дошли данните, се обработват данните и се дават обратно. Съответно, в един тред можете да обработвате N на брой паралелно реквести. И вие можете да кажете колко паралелно реквести искате да обработвате. Това го прави изключително ефективен, защото точно това нещо го нямаме в Apache. В Apache, примерно, мултитред, Apple механизма изобщо не е толкова ефективен. Другото нещо е Nginx, писано от руснаци, които са мислили много сериозно за оптимизацията на кешлайна. Под кешлайн, разбирайте, в процесора, Layer 3 кеша на процесора. Тоест, реквеста, структурките, които имате в C-кода, са така направени, че те да ви мачват определена големина кешлайн, 64 байта кешлайн. Всичко оптимизирано в основните структурки, това нещо да ви мачне. И надолу в модулите, които са писали, са внимавали много с тия неща. Тоест, memory модела, memory схемата на Nginx е супер оптимална. Докато memory схемата на Apache е по-скоро дайте да свършим работата, както дойде така. И за двете съм писал модули, наистина, ако погледнете memory нещата, които се правят, и двете си имат собствени алокатори, т.е. и Apache и Nginx имат собствени алокатори за паметта. Т.е. ти никога не правиш малок и така нататък функциите, викаш някакви неща, които са на Nginx или на Apache алокации. Защо? Защото и двата веб сървъра алокират някакво по-голямо количество памет с цел да не чакат алокацията да мине. Защото алокацията на памет е бавно нещо по принцип. И те това, което правят, е взимат един голям чънк от памет, казват това е моята памет и после сами си казват на кой тред къде ще пише в тази памет. Така, Nginx беше доста преди Apache, когато се имплементираше HTTP 2. Предполагаме, че така ще стане и с HTTP 3. Nginx, освен веб сервер, той реално първоначално е тръгнал като ще се изненадате, обаче POP3 IMAP прокси. Тоест, неговата работа не е била да сервизира веб трафик изобщо. Впоследствие хората установили, че ако то е много ефективно прокси, що не сменим просто протокола и да сложим HTTP също. И в момента Nginx поддържа доста неща. Сега ще отворим документацията и ще разгледаме на проксито. Имате mail авторизация. Имате стрим. Това за стрима ние пък примерно на OpenFest стримовете ни минават през Nginx Web Server
Идеята е, че ние директно му засилваме RTMP трафик на Engine сервера от едната страна и вие просто отваряте едно URL и той ви сервизира директно от тази, от този стрим, който ние сме пуснали от към конференцията, директно информация. Което е много яко, това ви е за стрима. Pop3 IMAP, имате, какво имаше още? На проксито, имаше още нещо, дето. Стрим, мейл, още нещо бях видял, обаче съм забравил в момента. Така, готиното на, другото готино на Nginx е как е структуриран. Неговата конфигурация е доста по-различна от Apache, сега си забележите. Това, което ще направим, първо да билднем един Nginx, не, сега ще го свалим от този сайт, ще го сложим на Grizzly-то, ще го билднем от Source. Просто да забележите какво се случва, как е различно структура. По-старите версии на Nginx, разбирайте, сега коя беше, в момента сме 1.15, да кажем, че може би беше 1.8, 1.9 или 1.10, някъде там влезе възможността Nginx да има динамични модули, така както е Apache. Тоест, видяхте Apache, релодвате Apache и той си зарежда новия модул. Релодвате Apache и на него му изчезва този модул. В Nginx, преди тази версия, беше при няколко години, не искам да се вързвам с точно определена версия, но преди не можехте да зареждате динамично модул външен. Всичко трябваше да бъде компилирано вътре в байнерито на Nginx. Защо? Ами, защото така е много ефективно. Наистина всичко ви е заредено в паметта и няма нужда да пренареждате паметта заради подобно нещо. Под Community Pressure руснаците най-накрая направиха възможност да се зареждат модули динамично, т.е. ти да можеш да си билднеш отвънка сорса и да го заредиш този модул вътре в Nginx. Nginx обаче, за разлика от Apache, има една друга много яка функционалност. Тя е, може да му подадете сигнал и той... процедурата е следната. Ако искате да апгрейдните Apache, това, което трябва да направите е в един момент от времето да спрете Apache Web Server и да го пуснете ново. Говорим за нова версия на Apache Web Server. Ако искате да апгрейдите отделен модул на Apache Web Server, това, което може да направите е просто да реплейсните файла и да релоднете на Gracefully Apache и той ще релодне, ще отвори на ново модул, ще го зареди и ще сте с новата версия на модул. Обаче, ако искате да реплейсните самия Apache Web Server, това, което трябва да направите, е да го спрете и да го пуснете отново. От друга страна, ако искате да апгрейдите Nginx, това, което може да направите е да реплейсните байнерито на Nginx, файла, който е примерно user has been Nginx, да го реплейсните с файла новия, който ви е Nginx, след което да подадете сигнал на Nginx, на главния процес на Nginx, и той ще види, че сте сложили нов файл. Ще отвори новия файл, ще го зареди като субпроцес, ще го изчака този субпроцес да си прочете конфигурацията, да зареди всичко. И тъй като този субпроцес е субпроцес, той е инхеритно сокета на порт 80, на порт 443, всичките сокети и отворени файлови дескриптори. И в един момент от времето, когато този новия е готов, той ще ги размени и новия ще почне да синхронизира трафик. Готиното е, че стария остава тук и ако нещо се щупи, имате възможност да му пратите сигнал на този новия, да ги върне обратно и вие да си върнете бинарката. Ако нищо не се изчупи, вие можете да му изпратите сигнал на този новия парент, убий си чайлда и той го убива. И вие вече сте с новата бинарка, без да сте рестартирали с нула даунтайм, което е брутално добро. Точно преди тая причина и на разбирането на повечето администратори как работи това нещо, не повечето хора от комьюнитито искаха динамични модули, защото не знаеха, всички бяха свикнали с Apache, който можеш само да бъде рестартиран, като искаш да го апгрейднеш, трябва да го рестартираш. Докато руснаците си казват, ама за какво ми е на мен динамичен модул, като аз мога да си ребилдна Nginx-а, си добавя новата функционалност, която ми трябва, след което мога да го рестартирам без да го рестартирам и мога да го апгрейдна без да имам никакъв даун, никакъвто и да е даунтайм.
И това е full proof от гледна точка на това, че новата бинарка, ако не се зареди, не може си пасне конфига, whatever reason, просто няма да почне, няма да се разменят и няма да почне да се визира реквести. Което е брутално яко. Това нещо трябва всички сървъри, всички сервиси, които са някакви network сервиси, да могат да го правят. За мен това е ултимативното за uptime на сервисите. Пък знаете, живеем в в едни години, дето 10 секунди downtime на Facebook, всички знаят за него. Не? Съответно, същата ситуация сега е утре черен петък. Всеки сайт, който не може да се сервизира пред някаква причина клиентите, ще бъде наплют в Twitter и в Facebook навсякъде. Ето Nginx ви дава това нещо, да не може да паднете лесно. Това е готиното. Така, сега, нека да си свалим версия. От тук си взимаме Mainline. Вижте, тук има три различни версии. Едната е Mainline, което е в момента това последното, което, върху което се разработвало. След това имате Stable. Това е нещо, което се смята, че има всичко нужно за да работи и няма security проблеми. И към тази стейбл версия се бакпортват само security фиксове, т.е. нови фичери няма в нея. Вече като излезе по-нова стейбл версия, вие може да се апгрейдите към по-новата стейбл версия, но стейбл версията е нещо, което получава security фиксове, докато мейнлайна получава всичко. И security фиксове, и нови фичери, т.е. там е по-волита кода. Ние ще се дъпнем мейнлайна, защото историята обича смелите. Така. Взимаме си това, отиваме на гризлито. Гризли, бе? Така, затваряме на това нещо. И, фак. Така. Дъптахме си от това. Так. Така, основното нещо ми е префикса, който ме интересува, и оттам нататък разглеждаме какво има като функционалности. Тук има като на Apache сумати опции, които може да сложите. Ако не му сложите опции, това, което ще се случи, е, че то ще избере дефалтните и това е. Така, нека да го оставим така. Пък ренява. Тук ще го оставим това нещо. Сетих се нещо, което е много важно. Тая е последната опция. With Debug ви билдва Nginx-а с Debug информацията, т.е. с -g опцията на GCC. С идеята, ако трябва да дебъгвате реално с GDB на някакъв проблем вътре в Nginx-а, да имате тази информация. Иначе, реално не знаете на кой ред, от кой файл е тая грешка, дето се генерира. Така, наясно ли сте какво е -g опцията на GCC? Някой да не е ясно? Кажете си, че го обясня, защото за всички сервиси важи това. Добре, значи, ако имате едно binary, което няма debug информацията, когато го пуснете с GDB, GDB какво прави? Може да проследи memory структурата на binary-то веднъж като е заведена и може да проследи всяка една инструкция, къде ще отиде по адреси, но не знае този адрес дали е struct, дали е int, дали е long, не знае какво точно има там на този адрес, дали е pointer към на някъде, никаква идея си няма. Знае, че там има адрес. Може да проследи информацията от едното към другото нещо, когато това са pointer-и, и може да се опита да пасне всеки един от тия адреси на каквото си иска. Не казвате му този адрес плюс 24 байта от този адрес, искам да ми е string, примерно, и то ще ви го прочете като string, независимо, че там има gibberish, примерно картинка. Така ще се опита да ви го принтне като текст. Съответно обаче, вие не знаете то pointer на кой адрес от кода е, коя променлива е в кода, никаква идея.
И в ELF файловете имате една част в ELF файла, която допълнително ви дава информация, можете да запишете в нея допълнителна информация, която не е source кода, а тая инструкция е на този ред е това нещо. Не, на този ред е този офсет. Това нещо се нарича dwarf структура, която е много неприятна за парсване, но на тия по-сложните debug application знаят как да го правят това, как да я парсват, а пък GCC, когато ви компилира кода, каквито и да е трансформации, които прави, като например O2 оптимизация, което може един луп да ви го направи на една инструкция. Три реда код стават една единствена инструкция, защото GCC е видял някакви оптимизации, които вие като програмист не сте. Да, асемблерни оптимизации, машинен код вече. И вместо да правите тоя луп, той го оптимизира до ето е тоя ред, само е тази инструкция. Като се направи това нещо, GCC знае на кой ред от вашия код това нещо отговаря. И записва този ред с такъв офсет на тази инструкция. И това го записва в dwarf формат. Съответно, вече, когато прочитате Nginx-а и на GDB му кажете, това ми е байнерито, тук е така ми са ми хедерите и сорса, то автоматично ще ви каже, окей, няма проблем, значи на този ред, в този файл, имаш ето проблем и ако кода наистина ви е някъде наоколо, сте му дали source директорията, директно ще ви покаже какъв е кода, дето се е изчупил, което е много яко. При дебъгинг не може без него. Плюс това има и някакви допълнителни опции, които в самия Nginx, които ви включва, with debug, които иначе не можете да ги запишете. Тук debug лога ни дава тази информация, да можете да дебъгвате какво се случва с на level debug да ви излизат някакви неща, защото иначе приема апача, има level debug, да му сложите на log level debug и то автоматично почва да принти всякакви debug неща, които са написали на модул програмистите или апач програмистите. В Nginx-а, ако не сте сложили with debug, това го няма. Защо? Защото with debug увеличава големината на байнерито доста. Не, изобщо не е малко. И когато говорим за перформанс, вие никога не искате да имате голям байнер. Така, сега тук това ни наплю, че нещо пъкре ни работи. Не, така беше. Ето и тук не можахме да намерим пъкре. Имам install pkre devel. Да, това казах. Какво? Защото всяко едно голямо байнери, когато го екзекютваш, ти трябва да го прочетеш цялото, да паснеш целият ELF файл, да видиш къде му е дейта частта, да заредиш тази дейта част и след това да екзекютнеш структурата на апликейшън. И да влезеш в мейна на този апликейшън. Това нещо си отнема време, както и да го погледнеш. Дори и в паметта да ти е, например да го държи в TurnPFS и Essentially това е Memory Mapped файл, ми пак си е бавно, защото ти трябва да го обходиш независимо на им. Ти не си го стартирал това нещо. Трябва да намериш къде му е мейна, да му резолвнеш винаги библиотеките, защото дори като е single binary, то пак използваш от библиотеки. Така, сега билдваме един Nginx. Тук направихме само тире-тире префикс, нещо си. Сега
Но в момента тук нямаме допълнително файлче за какво сме направили. Съответно, аз пак ще ви напомня, че може да си направите някакво build sh скрипче, в което да си напишете конфигуре командата prefix user local engines. Така. И ако добавяме някакви параметри, то тези параметри да ни бъдат тук, примерно with debug. И после, ако това нещо е минало, make-j и аз обикновено добавям тук, ако е седмо ми е настал, така. По този начин това ви играе ролята на сейф за конфигурира опциите, които сте използвали. Така, това е хубаво, обаче Nginx-а за разлика от Apache е малко по-умен. И сега нека да видим в Objects. Ето ни нашия Nginx. Това е Nginx 1.15.6. Nginx нямаме инсталиран тук. Nginx. Нямаме инсталиран на гризлито Nginx. Ето го нашия Nginx 1.15.6. Така. Nginx. Упс. Тирехаш тук. Така. Да. Така. Моите конфигуре параметри са били само тире-тире prefix. Ако аз сложа примерно тук with debug, тук ще се добави with debug и ще го виждам и няма нужда да помня каква ми е била конфигуре командата. Аз все пак по навик си предпочитам да си имам едно build скрипче, което да ми върши тая работа. Така, имате тирете опциката, която да ви тества конфигурацията, тире главните, това ти е дъмпва какво е разбрал Nginx от конфигурацията. Нека да го инсталираме, първо да видим user local, нямаме Nginx директория, съответно нека да направим make install user local и тук в Nginx имаме малко директорики sbin, това ни е Nginx, това е единственото binary, което ни слага за разлика от Apache и в conf имаме конфигурацията. Така. За да не ни се пречкат, имаме тази конфигурация. Ще забележите, че имаме MIME Types, също като на Apache този файл ни е важен, за да може да връщаме коректен MIME Type и да разбираме коректни MIME Type-ове. Следващите неща тук, които са ни важни, са Nginx Conf и това е. Другите файлчета можете и без тях да живеете. Сега ще обясним, Nginx Conf ще разгледаме. Така. Nginx Conf е разделен на няколко части. Имате една Global част, която е в началото, тя работи, тя се използва конфигуриране на самия сървър, на мейн процеса, какво да прави. В случая тук имате с какъв юзър да работи, колко worker процеса да създаде, къде да логва мейн процеса, пида му къде да бъде. След това искате да настроите самите лъркари, в нашия случай това се случва в events частта. Лъркарите казвате колко connection-и могат да обработват максимум. И следващата част е в зависимост от това какъв протокол ще използвате. Тъй като, както казахме, Nginx поддържа HTTP, поддържа Stream, поддържа POP3, поддържа IMAP. За всеки един протокол имате примерно IMAP информация, POP3 информация, така нататък. Ясно? Така. Сега ние ще се фокусираме само върху HTTP, защото това е важното за нас. Така. Дефинираме за HTTP протокола, къде са MIME type-овете. След това дефинираме
Ако нямаме някакъв MIME type подаден от файла, не сме го разбрали какъв е, то какъв ще ни бъде default MIME type. След това имаме малко настройки на самия HTTP протокол. Примерно в тази част от настройките слагате, ако ще имате кеш пул, ако ще настройвате, ако ще поддържате GZIP за вашия протокол, това не означава да го включите за сървъра, а по принцип дали ще поддържате за целия сървър и дефолтно какво ще бъде, дали ще поддържате GZIP компресия. Неща като keep all lifetime out of TCP настройки, имате TCP no push, имате и TCP reuse и доста неща. Това send файл е начинът за четене на файла и реално сендване на информацията, т.е. това са много настройки на протокола, как да ви работи самия протокол. Много от тези настройки могат да се оверайтват после в сървър секцията, но са задължителни за... Тоест не са задължителни, но обикновено, тъй като те са еднакви за всичките ви сървъри, се слагат тук. Тоест вие може да оверайтнете, примерно, send файл е тук за този сървър, send файл да е off. Обаче, ако имате 10-2 хоста, то вие бихте искали и само на един искате да направите send file да е off, слагате send file on тук и само на този един го слагате на off. Разбирате? Затова това са дефолтни настройки там, които слагате за всички сървъри надолу. Така, след това имате сървър секция. Сървър секцията е реално virtual host секцията на Apache. Само, че за разлика от Apache, където имахте един дефолтен vhost в сървър конфигурацията, без да дефинирате virtual host, всичко в Nginx е свързано с сървър дефиниции, т.е. не може да имате конфигурация без сървър дефиниция, на който иде е протокол. Сървър дефиницията вече ви казва на кой порт ще слушате, как ще се казва името на този сървър virtual host и нататък малко други неща. Нека се спрем върху Listen и сървър name. Listen на Nginx е изключително мощен. Защото ако разгледаме Motorite като най-мощното нещо на Apache, за мен Listen на Listen и Location-ите са двете неща, които разбиват в Nginx. Listen може да настроите почти всички TCP опции, които бихте искали да направите някакъв мениджър тунинг, може да го направите там. Сега забележете на сайта на Nginx, в дясно, documentation, това е нещо, което искате да отваряте постоянно. Сега, документацията е структурена много тривиално, имате някакви introductional notes, които е хубаво да разгледате и прочетете поне веднъж в живота си, ако ще работите с Nginx. И след това 99% от случаите ще използвате ето и тези два реда от документацията. Тоест тези два линка ще кликате. И сега штракаме тук на това и отиваме и търсим Listen. Така, забележете, че имате три различни Listen-а. Това е много важно, защото са за трите различни протокола, които се поддържат тук. Така, отиваме на Listen. И това са абсолютно всички опции, които се поддържат тук. Какво имаме? Значи, дали ще говорим SSL протокол, дали ще говорим HTTP2 или Speedy. Speedy беше старото му име. Така, нещата, които са по-интересни тук са backlog-а, fast open, т.е. дали да имате TCP fast open за това нещо, за този сокет. Backlog-а е колко конекции могат да седят в кърнела, когато application-а ви в момента е заед и не може да ги обработи, т.е. не може да ги поеме от кърнела. Седят на сокета и чакат. Receive buffer size, send buffer size, accept filter може да сложите, дали искате да е IPv6 only или IPv4 only, дали да байндне на това IP, т.е. Дали искате това да бъде единствения сървър на това IP или може да има и други сървъри на това IP. Какво имаме друго? Keep Alive опцията, настройка на TCP Keep Alive. Това е по-различно от HTTP Keep Alive. Това трябва да го разберете. TCP Keep Alive е на TCP протокола настройката за Keep Alive. Докато Keep Alive на това, което видяхме тук в
дефиницията keep alive timeout, това е за keep alive на HTTP 1.1 протокола. Не, имаме две настройки тук за keep alive, което е супер яко, че можем да сме толкова fine-grained, без да се налага да пачваме кода. Защото в повечето случаи за Apache, не, вече и в Apache имаме повечето тия неща, не, почнаха да копират Apache от Nginx. Но преди това беше невъзможно и всеки път, за да направиш прямо промяна за TSpeak на keep alive сокета, реално трябваше да си пачнеш кода на Apache и да ребюднеш Apache, което не е тривиална задача за повечето хора. Докато тук просто отиваш, прочиташ документацията, това какво е, аха, добре, сетвам и приключвам, което е много яко. Така, това ни е лисана. Не, както казах, то е сериозно нещо. Следващото нещо ни е сървър нейма. Аз споменах, че в Nginx много са наблегнали на структурите. И сървър нейма не е като на Apache. Apache е много брутален от гледна точка на как проверява в кой вхост да влезете. Просто е brute force на един списък от стрингове. Докато Nginx има собствена имплементация на хешове. И това, което правят е сървър нейма е хеш. Всички сървъри, които работят на едно, всички сървър дефиниции, които работят на едно API, влизат в един хеш. Хеш е изключително бърз, много добре оптимизиран от гледна точка на memory usage, от кешлайни. Съответно, сърчват веднъж в този хеш и намират веднага поинтър към конфигурацията, която е за този сървър. Съответно, тук на сървър, в Apache имахте сървър name и сървър alias. Тоест сървър name ви е едно име, което дефинира това е virtual host X, а сървър alias това са ми алиаси към това са подобни имена за този subdomain, за този virtual host, което е много хубаво, обаче са два отделни списъка. Имате един списък за сървър names и втори списък за алиаси, което е супер тъпо. Тук нямате подобно нещо, имате един единствен хеш, който е оптимизиран на бройка, т.е. вие може да го настроите, и тук обикновено тази настройка е в тази част преди сървъра, настройвате колко бъкета да има съответно този хеш. Нека да го разгледаме това нещо. Какво? Бъкетите не са ли какво? Динамични, не са. Ето го е тук names hash bucket size и names hash max size. Тия две неща ви дават възможност да си пренастроите хеша за имената само. И Nginx-а винаги се оплаква, когато вие сте сложили много имена в сървър нейма. Представете си един сайт, който има за всички държави local domain. Не, имате domain.com, domain.net, domain.org, след това обаче имате domain.bg, domain.co.uk, domain.se, domain.ca и така нататък. И не, това са ви примерно 400 имена, които трябва сложите за този сайт. 400 имена е много. Сега, ако това беше Apache, това означава, че ние щяхме да правим strcmp между 400 реда, не, на 400 различни стринги. Nginx е? Да, и Nginx и Apache са писани на си. Повечето хубави сервиси са писани на си. Така, последно време тук там има и нещо на Go, което ставаме като перформанс. Гото пак си някакво. Да, си лайк е на Гото, да. Идеята тук е, че на Apache щяхте да правите сетъръца на първо, т.е. да компервате стрингове. В Nginx взимате този стринг, компютвате хеша му, и взимате хеш велюто и търсите в хеша имате ли такова нещо. И това е изключително бързо, пъти по-бързо. Да, очевидно е малко по-бавно за един, обаче ако имате повече virtual хостове, повече сървър дефиниции, това веднага става много бързо и ефективно. За мен лично, това, което аз съм правил като тестове, ако имате повече от 3 virtual хоста, тоя хеш веднага става по-бързо, отколкото Apache. Ако имате само 3 виртуал хоста, Apache все още е по-бърз от гледна точка на точно този лукъп. Правил съм този тест. Хеш макс сайза, това ви дефинира, да? Можем да сложим звезда
сега ще го обясня и това нещо. Мъничко. Хеш макс сайза ви дефинира максимум размера на хеша ви, при което ако го стигнете, защото сте добавили много неща, Nginx ще ви се локира по-голям хеш, но няма да бъде ефективен, защото той не го смята. Вие трябва да си сметнете колко да е. Той по принцип ви препоръчва някаква стойност. Вие трябва да го сметнете това нещо. И bucket size. Bucket size е важен от гледна точка на това колко ви е дълъг най-честия хостнейм в сервер names листа. Ако в повечето случаи сте в по-малко от толкова байта, 32 байта, ако ви е по-малко от 32 байта името в повечето случаи, това е окей. Ако ви е по-голямо, това означава, че правите повече, гетвате повече от един бъкет всеки път, за да може да вземете информацията от хеша. Съответно, гледате тая стойност тук 32.64.128 да мачва нещо, което да прави минимална бройка реквести за всеки един сървър нейм, който вие сте дефинирали. В сървър нейма дефинирате примерно 300 хоста, за всеки един от тия хостове проверявате колко е размера. Nginx, за да не се занимавате вие да го смятате това нещо, си го прави само тази проверка и ви казва, а най-вероятно трябва да подмениш bucket size или max size, едното от двете. Или и двете в някои случаи. И вие си тествате тия настройки, докато спре да ви се оплаква Nginx-а при reload на конфигурацията или тест на конфигурацията. След мъничко ще пробваме да го тестваме това нещо. Сега, казуса с дефолта. Имате един магически name, който може да сложите, и то е default. Това нещо ви гарантира, че този сървър отговаря за всичко. В противен случай, да. Може да се обърках, да, напълно възможно. Сега ще го видя. Так. Default сървър е тук. А имаш на сервер name. Ето и тук е така. Трябва да имаш долна чертичка ли беше само? Да, долна чертичка е дефолт. Просто обърках се, че е долна дефолт, защото е дефолт сервер е тук, когато е налисана, а в сервер name може да е долна черта. Еквивалентни са двете неща. Еквивалентни са, когато имате мултипл сървъри на едно IP. Ако му сложите bind, е тук е така, дефолт сървър се обезмисля, не, т.е. в контекста, тъй като това bindва на това IP, то това е единствения сървър, да, който може да е на това IP, не, друг не може да бъде на това IP. Единствената сървър дефиниция е това virtual host може да бъде само на това IP с bind. Обаче тук ако му сложиш default сървър и bind се обезмисля, защото то е един, не може да има повече от един. Ако имаш bind пак, тук долу чертичка не се обезмисля. Защо? Каква е разликата? Ами ако имате bind и сложите domain1.com, примерно както е в нашия случай Grizzly Yuhubis. Обаче аз направих преди малко, както видяхте, Grizzly 1HCX. И аз като го отворя с Grizzly 1HCX, реално, ако имам някаква грешка, тази грешка, която ми се генерираше от Apache, е тук е така. Чайте да направя пак една грешка на Apache. Фак, какво направих? Не... Какво беше home-гата egg-drop logs май беше? Да, тук беше. Така. Ето е това, което пише тук е така отдолу. Реално. Ще бъде Grizzly Yuhubis, въпреки че аз съм аксеснал Grizzly 1HCX. Ако в сървър не има обаче сложим долна чертичка,
Това тук ще бъде това, което е подадено като хостнейм. Това е важната разлика. Защо това е важно? Защото когато записвате реквеста в лога, в лога ви хоста ще бъде сървър нейм. Сървър нейма ви ще бъде Grizzly Hobbies винаги, освен ако не сложите долна чертичка, когато ще бъде, зависимост от това как сте, с кой домен сте го аксеснали. Което е важно, защото базирано на това можете много лесно да разглеждате на мулти сайтове, които хоствате, като записвате в лога сървър нейма, да разглеждате на кой сайт реално има повече аксес или кой сайт бомбят в момента. Това е разликата, трика в това нещо. Така, значи продължаваме с Nginx.conf. Така, сървър нейма е изключително важната част. Нека тук да го сложим долна чертичка сървър нейма, махаме това нещо. Така. Следващото нещо, което трябва да разберете като концепция за Nginx е, че в един сървър нейм всичко стои в някакъв локейшън. Всичко, което е свързано с сервизиране на самите файлове. Ако нямате локейшън, реално сървъра не знае в коя директория трябва да ви се сервизират нещата. Така, document root, еквивалента на document root от Apache в Nginx е root директивата. В нашия случай тук сме дефинирали location slash. Location е от URI-то ви какво се взима. В нашия случай тук сме взели slash и това е всичко. Ако имаме друг location, който е примерно е този x500x, HTML, този има преседенс пред наклоната. Защо? Защото е по-точен. Ние го вземем отзад напред, от най-накрая на URL-а към хостнейма и мачваме. И това нещо е първо мачнало, защото последно ще ни мачна, когато е само слеж. Не е така. И то мачва отзад напред. Тук погледнете, от дясно наляво, като гледате URL-а, ви мачва това нещо. Така, съответно най-големия ви матч е първия матч. За разлика от конфигурацията на Apache, няма абсолютно никакво значение как сте подредили локейшените си тук. Може локейшена за слеша да е под този локейшен за 500 хикс. Няма никакво значение. Защо? Защото тези матчове също са организирани в хеш. Така че да може да правите много бърз лукъп. И хеш е безумно гаден, този хеш специално. То даже хеш-лайк е, защото не е чист хеш. Идеята каква е? Имате, то локейшън може да ви бъде exact match, както е тук, може да ви бъде regular expression, както е тук, или може да бъде именован друг локейшън. Т.е. да навързите един локейшън, който да ходи към друг локейшън. Това с навързването с другия локейшън ще ви го покажа след малко в блога. Го бях блогнал преди една-две години, че беше много интересно нещо. Така да си продължим тук. Локейшъна, мачвате си го. Той може да бъде case sensitive или или case sensitive match. И може да бъде екзакт само това или всичко навътре. В случая тези са всичко навътре, а екзакт само това мисля, че беше с равно. Сега, за да не ви лъжа, отиваме тук и му казваме дай локейшън. Ето локейшъна. И тук е така. Да. Тилда и това равното е екзакт мача. Е така сега. Така. Да, екзакт мач. Не ви лъжа. Ето ни ги конфигурациите как са подредени. Значи exact match, т.е. това нещо с равното, минава първо. След това имате, ето е този. И ако тези двете не мачнат, след това имате нещо, което е навътре. След което имате regular expression и имате case sensitive regular expression. Ясно? Като
каква ви е подредбата на мачовете, но те се сортират, когато се прочитат конфигурацията. Тоест, независимо как вие сте си наредили конфигурационния файл, то се ги сортира по азбучен ред, за да може да направи екзакт мачовете по-бързи. И след това, за да може да направи по-бързи регулярните изрази, то ги сортира по азбучен ред. Тоест, нарежда ги така, че да мачне, не като имате image и images, те си падат едно върху друго. За да може да мачне първо едното, после другото. И да ги мачне от голямо на... Не, когато говорим за regular expression-ите от най-големия към най-малкия, не, грешка за всичките, от екзакт мача, примерно ви от най-големия до най-малкия, за да стане най-бързо да го намери къде е. Има доста оптимизации за сърчването на това нещо, на локейшените вътре в Nginx, но това е едно от основните неща, които са оптимизирали там, след очевидно сокета. И този сърч го прави изключително ефективен Nginx спрямо Apache, и това не може да го биеш. Просто не можеш. След това вече като влезете в локейшена, имате различни директиви, като на Apache, document root, имате индекс, т.е. за какви индекс файлове се търси, имате модулчета, които могат да ви разкрасят индекса, да стане истински директори индекс като на Apache, не мога да ви покажа след малко неговия. Може да си сменяте, error пейджовете само в съответния локейшен. Можете да правите прокси на някъде. В случая тук правим FastCGI прокси, тук правим прокси пас към някакъв друг веб сервер. Много често Nginx се слага пред някакви application сервери. Примерно отзад имате Ruby, Java, Python, Perl, всякакви такива апликейшени, които те си рънват собствен Web Application Server, но този Web Application Server е... Той няма всичките функционалности на сериозните Web сервери като Nginx, като Apache и не може да хендълва милиони хиляди реквести в секунда с всичките възможности, които трябва на райтове на хедъри, обработка на тази информация, кешване на тия данни. Затова вие се слагате отпред Nginx-а и отзад ви Application сервера. И тогава обикновено имате прокси пас. В случая на PHP, примерно PHP-та викате по този начин, като може на това да ви бъде с FastCGI, с MicroWHGI се поддържа в Nginx-а, с FPM модул на PHP да си вържете. В момента според мен даже е по-лесно да си пуснете PHP с Nginx, отколкото с Apache. Единственото, което не се поддържа от Nginx е примерно PHP-то да ви е built-in вътре в бинарката на Nginx, което се поддържа примерно в Apache като под формата на мод PHP. Така, Allow Deny нещата са доста по-различни от това, което имате в това, което повечето хора са свикнали в Apache. Първи простата причина, че вие казвате даден location, както виждате тук мачваме .ht, за да мачнем едновременно .ht access и .ht pass svd файлове, които са много често използвани в Apache средите. Не искаме тези да могат да бъдат сервизирани през Nginx, съответно казваме, че такива няма да бъдат отварени. Така, някакви въпроси до тук с Nginx? Добре, аз бих желал за Nginx специално да билднем един външен модул. Поради тая причина ще си харесаме някакъв модул за Nginx и това, което ще разгледаме е OpenREST на дистрибуцията. Това е едно GitHub репо, което много ще ви хареса. github.com openrest. Така. Така. Тук имаме доста модули. Къде са репозиторите? Да си избера само някои. Header small, мисля, че беше тук. Не бе, хелфчека, примерно. А не, това беше със лулата, няма да стане. А...
Header small е тук, да. Така, взимаме го това нещо. Само че тук. Так. Взимаме си го, отиваме в build, казваме git clone. Ето е това нещо. И нека да видим как се билдва външен модул. Така, забележете, че това ни е гита и от тук нататък нямаме никаква друга информация. Ето и тук е така, имаме един ни сорсове, нямаме makefile, нямаме configure, нямаме autoconf, нямаме нищо тук в общи линии. Това, което може да видите, е, че имаме един config файл. Ето тук е така. Това config файл са неща, които му трябват на Nginx-а, за да може да си го конфигурира този модул и да го инкурне. Сега, важната част е, че ще направим следното нещо. Ще отидем в Nginx. Ще му кажем configure.t help. Ето тук е така. Къде беше? И чакай малко, нека да покажа как стават нещата, после ще разгледаме и видното. Така, къде си бе? Ба. Additional. Защо не виждам additional? Динамик модул беше. Така, да. Сега. Казваме му configure-prefix на user local nginx динамик модул и му казваме, че това ще бъде header small модула и му казваме така и изчаква мъничко. Така, забележете тук какво каза. Конфигурираме динамичен модул, добавяме header small, ето тази директорика и в нея сме намерили, ето е този модул, той е конфигуриран. Сега ще му кажем make-j8. Аз това add модул търсих, ама не го видях някакси. Configure. Давай. Така, динамик модула няма да го покажа, защото не съм го ползвал. Чух се, що намира билд на байнерито. Ба. Сега вече трябва да отидеш в Object с Nginx. Добре, Nginx, че е. Ето е тази част. Так, build. Тук. Какво направи сега? Така. Тя ще се билдне енджинкса и... Да. Не.
Къде ми е Nginx-а? Ма аз ти казвай да го билднеш. Коста тук е? Adding additional modules, ето. И не ще. What the fuck? Тя няма да ми пречи. Ма защо така себе? При малко са бюдно. Точно така. Какво му става на това нещо? О, знам защо не би дало. Така, да, веднъж като направиш това нещо, така стават нещата. Хедас модул не беше това идея. Един друг трябва. Хедас модула не е компатабъл с тази версия и чупи билда. Само се сети някой, който работи директно от тук. Аз ползвам Headers, защото е наистина много удобен за моите казуси. Добре, някой друг топ анарести. Имаше някой друг, дето ми трябваше. Дето също не изисква майсета. Да. Този мисля, че не изисква. Това нещо. Оф, че съм плос. Камерата си пея тук това билче тук. Да видим как се каже директорията само. Това нещо не интересува. Rebuild и тук ще ни изпълнем ето този модул. Run default. Правилното нещо. Build. Ей, DevKit сега. Добре.
wikienginx.org. Това е другия сайт, който трябва да знаете. И тук е така, има... И да. Така, имате third party modules. Не мога да свикна с... Откакто станаха за пари компания, си смениха много нещата. Модул, примерно Engines Blockly. Е нещо, което може някой да ви поиска. Гитко на Blockly-то. От тук. Айде да е. Това е щупено някъде. Лок нямаше ли това нещо? Добре. Явно за upstream последния Nginx нещата не работят толкова тривиално, колкото ми се иска. Най-вероятно с стейбъл, т.е. не е ясно и с стейбъл дали ще тръгне, какво такова. И такова, така. Все някой от тия ще тръгне. Вече изчупено, да. Ама в билда отзаде. Тази се запит в Nginx 6. И сега трябва да тръгнеш. What the fuck? Нищо различно не прави малко. Добре, както и да е. По принцип е така се едни бълва модула, ама защо не се билд в момента, защото съм сигурен, че генерира някаква грешка при билда. Конфигур имаше една опция да му кажеш дебъг на билда. Thank you. Добре. Това за модулите. Чай да погледна нещо друго важно да не пропусна. IP 6, HTTP 2. Не, тук. Тайм модулите. Тук да разгледаме. DAF headers. Ще да ви показвам multiple locations. Ето и тук е така. Представете си, че трябва да разделите един и същ URL да се отваря, да отваря веднъж
на 50% да отваря една страница и на 50% да отваря друга страница. Това е малко странна ситуация. Чете се на екрана, нали, или да го зумна още мъничко. Така. Nginx разполага с едно нещо, което се нарича Map, който Map е много мощна част от Nginx също. Идеята е да може да си направите Search Map, при който вие казвате това тук е директива променлива, която е available вътре в Nginx. Тоест, ето от тази документация, като се качим горе, тук имате variables, вътрешни variables. И аз съм избрал в случая time local. Променливата, която time local променлива, къде е? Ето в local time common lock формат. Така. След това си кръщавате променлива, която да ви е available вътре в конфига. Тая променлива, Time Local, има ето този формат. Така. И аз му казвам, че искам да мачна с регулярен израз, забележете, 1.3.5.7.9 space тиренце. Ей, тук е така да има 1.3.5.7.9. И друг ред, на който мачвам, това го мачвам с регулярен израз, е тук е така, както се вижда с тилдичката отпреде, но казвам 0.2.4.6.8. И това, когато секундата е нечетна, реално ще ми отвори този локейшън, а когато е четна, ще ми отвори този локейшън. При което това, което правя е този локейшън е тук, който е с регулярен израз, но дефинирам error page 412. Някакво число си измислям тук, каквото си искам, няма никакво значение. И когато това се случи, му казвам, че искам да използва този map, за да зареди error page-а ми. При което тази опция отгоре вече става смислена, защото трябва да направя още един request, за да взема error page-а, който ми трябва, от location-а, който съм взел от този map. При което дефинирам два location-а, които не са exact match, не са регулярен израз, не са път, а директно са с маймунскова. Location 1 и Location 2. Тези са именовани location, named locations. И тук и на двете им казвам, че са internal и му казвам, че ще направи редирект към тая страница. Какво означава това нещо? Ще направи internal request към сървъра. Защо? Защото този сайт е тук и така, се намира на същия сървър, на същия Nginx. И искам да се сервизира ето тази страница page 1 или тази страница page 2. Това е брутално якото нещо, което може да направите вътре в Nginx. Други ситуации са, когато искате да направите масов рерайт на дадени страници. Тогава може да направите редирект с локейшън. Примерно е тук е така. Може да му кажем rewrite location с map. Така, имате rewrite, което би трябвало да е същото като mod rewrite, ама не баш. Тоест тук нямате тия всичките флагове, които сте имали с нямате rewrite condition, имате само rewrite rule. И rewrite rule ви може да бъде регулярен израз, който е само върху URL-а ви и replacement-а с тия флагове, които са last, break, redirect, permanent. Не, което redirect и permanent са ви просто redirect 302 и redirect 301. Както виждате, тук е така. И сега, тук е така на replacement-а, може да използвате мапове. И тия мапове, много якото нещо е, че можете да си ги направите така както са описани къде беше това, да, тук слагате какъв трябва да е един локейшън и с какво трябва да се релайтне от другата страна. Те са две части, както виждате това е в кавички цялото и това е от другата страна. И вие тук слагате регулярните изрази, с които искате да мачнете и с какво точно искате да го реплейснете.
И това нещо може да го направите масово. Което означава, че вие може да направите един мап. Аз съм правил най-големия, който съм правил, мисля, че беше към 4000 реда мап. С идеята, че имах 4000 различни URL-а, които трябваше да бъдат райтнати по различен начин за Search Engine Optimization към някакви други различни страници. И ви няма нужда да се грижите да ги подрежете кой след кой да е. Вие просто ги нареждате там и Nginx ще оптимизира мапа и вие му давате тоя мап и той ви райтва всичките пейджове. Изключително яко. Сигурен съм, че някъде го има и изнета. Просто имам го на моя компютър, но не искам да показвам на SiteGround.com конфигурацията. Nginx map rewrite. Така. Имаше го в викито на... Тук е така... Добре, нека да погледнем тук какво са сложили. Цък. Ето ми rewrite мапа, rewrite. И ето е тук е така. Значи, използвате request URI променливата. Съответно, връщам ви обратно на променливите. Ето тук е така. Казваме request URI. Ето ниво request URI-то. Това е full original request URI with arguments. Така. Взимаме го това нещо и казваме, че за него искаме да направим нова променлива new, която ще го взима това нещо. Нашия map има дефолт стойност 0, т.е. ако не мачнем нито едно от тия неща, ще върнем 0. Ако мачнем hello-то, ще върнем ABC, WhatsApp, другото и така. Ясно? И това, което правим в rewrite е, казваме какво искаме да му подадем по принцип, какво искаме да рерайтнем и дали искаме това да бъде редирект или директен рерайт. Третата разлика. Рерайта означава, че URL-а, който остава в браузъра е един и същ, а редиректа казва на браузъра отвори новото URL. Това е важно. Защо е важно? Защото тук можете да имате примерно HTTP или какво си. И когато имате HTTP или какво си, това задължително изисква вие да сложите редирект или permanent параметрите. Ако искате тук да имате само файлове или пътища, то тогава можете да направите само rewrite без редирект. Окей? Ясно ли това? И това са някакви супер мощни неща. Сега, това е if. Направо ще ви го сърчна в викито, защото е много яко да го прочетете там. Не искам да ви го казвам. Така. If is evil. Защо? Защото реално if-а е нещо, което имате в конфигурацията, но трябва да се евалюейтва динамично. Конфигурацията на Nginx се пасва веднъж и се зарежда в една много оптимизирана структура на Nginx. И if-а е единственото нещо, което е прави динамично. Съответно, това означава, че по време на реквеста това нещо трябва да се обработи. Докато иначе, конфигурацията е статична и просто следвате пътя на готово измислените логики и няма нужда да евалюейтвате някаква стойност on the fly. Да вземете която не е ясно подредена къде е. Да, имате if statement вътре в конфигурацията, който може да направите много неща. Тук са показани само две неща, примерно как може да мачнете регулярен израз или променлива с някаква определена стойност. Обаче, реално може да кажете, ако хост не имаме еди какво си въобще, може да, и с if може да евалюейтвате всяка една променлива. Трябва да имате предвид, че всеки хедър, който дефинирате, примерно вашия application може да дефинира header или пък браузъра ви да реквестне към вашия сървър
хост с хедър, да кажем HTTP долна пешо. Това е валиден хедър, няма никакъв проблем. HTTP долна пешо, двоеточие и там каквото следва нататък някакъв текст. И вие можете в конфига си, тук е така, да напишете if долаче HTTP долна пешо равен едиквоси, направи това нещо като конфигурация. Което означава, че тази част, която е конфигурацията в if-а, трябва да се евалюетне наново, т.е. Nginx трябва да рънне отново евалюейшена на парсъра на конфига, за да разбере какво пише вътре. Nginx не обича това. Точно затова той е толкова бърз и защото такива неща той не прави. Не, той няма хътър аксес, т.е. юзера няма възможност динамично да си промени конфигурацията. Вие трябва да релоднете Nginx, за да промените конфигурацията. Това е единствения начин. И съответно това ивче прави точно и тая логика да направиш динамична конфигурация, която очевидно забавя целия Nginx. Ако си сложите много ивчета такива, пък и дори само едно на hot location в Nginx, това ще ви забави драстично реквестите. Еми, на тая нотка мисля да приключваме. Някакви въпроси, ако имате?